Та, този октомври Дисни стават на 100 години. Това е огромно постижение и показва техните опит и изобретателност. За един век успяха от едно малко семейно студио за кратки анимацийки да се превърнат в съвременен медиен гигант, който притежава много важни за културата брандове като Marvel и Star Wars. Но сякаш в последно време не се фокусират толкова върху киното и телевизията, а центъра на тяхното внимание се измести към онлайн стриминга, или по-специфично Disney+. През изминалите години спряха Disney Channel в много държави, за да накарат хората да се абонират за платената им платформа. Такъв канал вече няма в Обединеното кралство, Австралия, Италия, Малайзия, Корея и дори Турция, което ме кара да се питам дали няма да закриват Disney Channel и в България. Ами, според мен шансът е много малък и ще гледаме този канал у нас още дълго време. Disney Channel в България изглежда по-жив от всякога и няма абсолютно никакви индикации, че ще го спират. Нека обясня. През 2019-та феновете бяхме сигурни, че наближаваше краят на TV каналите на Дисни. Бяха прекратили договора си с един от най-големите оператори в България, А1, и хайпът за Disney Plus по света беше в своя пик, като се говореше как тази платформа ще е революционна и как ще бие дори Netflix. Are you sure about that? Но от тогава минаха много години и се случиха доста неща, които по един или друг начин промениха ситуацията. Disney Plus стартира в България чак през 2022, като въпреки маркетинга си така и не постигна търсения успех, най-вече защото липсваше българска локализация и цената беше прекалено висока в сравнение с конкуренцията. Услугата беше и все още е само на английски език. Въпреки че би трябвало да има дублажи на почти всички анимации и субтитри за филмите, явно българите просто не сме достатъчно готини за тях. Казваха, че активно работят по превода на платформата, но има слухове, че са замразили този процес и не се знае дали въобще ще видим локализацията някога. Пък и Disney Channel България още е в своя разцвет, като поддържа стабилно висок рейтинг и има добра реклама в интернета и извън него. За разлика от Cartoon Network, например, които почти не се рекламират, Disney освен това имат и добра програма, дават много солидни анимации като Калинката, Пилоти на дронове, Големият град на Гринс, Луното момиче и Дяволския динозавър и Наполовина герой. Наскоро ребрандираха и сега имат нова, свежа, модерна визия на канала, която мен лично много ме кефи. Преди дни пък стана ясно, че са спасили анимацията Тафи на Бумеранг, която беше сред жертвите на Discovery чистката и от 5 юни започва да се излъчва по Disney Channel у нас, което е тежко W. С него програмата им ще стане дори още по-богата и разнообразна, което ме кара да си мисля, че не планират да го закриват. Даже напротив, канала се развива. Те имат и много други upcoming анимации, които можем да очакваме идните месеци. И също игрални сериали, което кара CN да изглеждат смешни с техните 6-7 неща в програмата, които въртят до безкрай. Стратегията на Disney в момента, според мен, е много добра. В България телевизията като цяло все още е жива. Някои предавания се гледат от милиони хора и много често стават част от популярната култура. Тук в момента повече хора биха гледали телевизия, отколкото биха си платили за стриминг услуга. Особено пък за такава на английски език. У нас тези платформи още не са считани за заместител на TV каналите. Пък и сякаш Disney леко закъсняха и повечето хора вече са се абонирали за някоя друга, например за HBO Max или Netflix. И реално не искат още една. Нежеланието им да локализират Disney Plus ми подсказва, че сякаш идеята е той да таргетира само запалените фенове, а каналите да си останат място подходящо за всички. Този февруари Disney дори подновиха договора си с А1, което ги направи достъпни за абонатите на всички големи оператори в България. Това е може би най-доброто доказателство, че няма да закриват канала, защото не би имало смисъл да се подписват дългосрочни договори, ако планираш да спираш излъчване преди крайната дата. Тоест, в заключение, не се притеснявайте. Disney Channel България няма да ходи никъде. И поне още няколко години, ако не и много повече, ще се радваме на добрата му програма и свежата му визия. Все пак се надявам някой ден да се локализира и Disney+. Чуто дори Netflix има повече сериали с субтитри и дублаж в момента. Вие Disney Channel или Disney+ предпочитате? Мислите ли, че е време да закрият канала?
Напишете в коментарите вашето мнение и се абонирайте, ако все още не сте. До скоро! Само искам да спомена, че повечето от това видео е спекулация. Тоест, не знаем със сигурност дали ще спират канала или не. Все пак би трябвало да съм прав, но в миналото са взимали доста спонтанни и неочаквани решения, така че кой знае.